Dobro, svi dobro, novo video. Danas igramo so pratni, so tok, pa možda počnem se raz i biram igrat. Ja ke biram Kylian Mbappe, on ke bira se kako Pogba, pa može da pa. Sega ja sprav. Ete, kukavo ke bira popkata. Ete, pa možda počnem se raz. Мбапе, Мбапе. Инако заборавам да ви кажа маса за него, не смеам да ви покажам там бъде. Па може да почнем. Сега, Килиан Мбапе. Мбапе, Мбапе. Погодих статива. Погодил съм статива. Па. Погба. Го! Айде. Мбапе. Мбапе! Мбапе! Нека се изключи в футичката. Сега. То! Не! Да, колко ви се допадна. Ова вида са со играчите Килиан Мбапе и Пол Погба. Не забравяйте да ставите лайк, ако не дислайк, за повече видео ставите и subscribe, а ние ки се видим в следващото видео. Чао!